устния се губи. Губа е зад устните. Изчезва. Тя е безвъзвратно. Загуба. Разбираш ли? Да речем въпросът да искаш да си майстор. Здравейте, пак съм аз, Солидарен център Варна, Калин Кирилов Гон. И това, че съм тренирал бокс, на борба, муай-тай, айкидо, това не значи, че не мога да композирам музика, даже с боксовите ръкавици. Някакви хора са казали, че едното, примерно, ако си някакъв спортист, не може да твориш. Може да твориш и спортисти даже. И да ви разкажа музиката, спорта, улицата. Хубаво е, когато свириш на улицата, да знаеш да имаш някаква самозащита, така улична. Защото това, което го тренираш в залата, не който го тренираш в залата са спортни методики. Тук ще има курс по самоотбрана. Това не са... В спортната зала не можеш да научиш как да се отбраняваш на улицата. На улицата трябва да знаеш да се отбраняваш срещу различни предмети. Срещу различни типове хора. Някой път, чрез усмивка, може да се отбраняваш и срещу много добре въоръжени хора, защото тя е най-голямото оръжие на света. Спорта си е спорт, музиката си е музика, но това не пречи и двете да си ги има един човек. Иначе, аз не съм добър пианист, но аз съм с много добро въображение. Най-интересните идеи ми идваха, когато ида на тренировка по бокс. Изглежда, хората някой казва, че измирали много клетки при удар боксов. Пък на мен ми се появяха много интересни идеи. Изглежда след удар кръвта циркулира навсякъде и стават много странни връзки. От начало на бокса ходех с една тетрадка и никой не знаеше какво пише. Те си мислеха, че съм от полицията. Аз си пишех, свалям ръкавиците и почвам да пиша стихотворения, някакви идеи за събиране, примерно на два различни типа музика.
Радка, пиратка, много дигите и такива. И хората много вече искаха да ми вземат тетрадката да видят какво пише вътре. И аз един ден я оставих така. Отидох до тоалетната, се позабавих и се върнах и те просто и беше спаднало напрежението. Куку, ти си по-лути от нас. Иначе играхме много смешен бокс с един приятел, Бойо от Плевен. Здрасти, Бойо. Двата излизаме, той е страхотно руш човек. Малко такъв якичък. Излизаме с бой, почва смешен бой. Па, аз не мога да го представя, сега трябва да го гледате на живо. Ама двамата такива сме се изпотили. Почва смях в някакъв гар такъв. Рядко можеш да гледаш такъв смешен бокс. Даже и Чарли Чаплин и Бъстър Китън, те правят смешни сценки, но те самите не се смеят. Не. Това трябва някой път да го заснем. Той бой да ще иска. На мен много ми е смешно. Вече си освоил всички техники и просто смехът е отпуска. Преди плуване, мене ме учи да плувам борец, който е ходил при треньорката на Таня Богомилова. Там тя му била учителка по рехабилитация, по плуване. И много неща съм научил от, примерно, спортиста в залата. Той е мъжкар, той е мачо. Обаче, като го видиш този човек насаме и като го отвориш така по някои теми, почвам да му задавам моите въпроси. Това ми е интересно, това ми е интересно и той почва. Аз едно време снимах, аз правих това. И те ма помислиха за шматарок такова. И аз, за да предпазя това нещо, и почнах да се уча да се бия и забравих за това нещо, примерно. Аз исках да чета като... как се каже, той певец, не певеца ми. Ами той има певци, дето са големи боксери, Рой Джонс, примерно. Има си песни. Значи, това бойното изкуство, то предпазва твореца. Както, примерно, Шаолин, те тренират тези неща, за да предпазят знанията. И ако не са били тези бойни изкуства, тези знания нямаше да ги има и до ден днешен. Така че лошото, който го вижда в бойните изкуства, значи той самия има някакви лоши мисли. Що ме е ял бой, не е добре човек. Значи той е тръгнал с някаква лоша мисъл срещу някой си и го гледа такъв костюмиран, пременен и изведнъж какво стана тук? Какво стана човека, си има защита. Всички трябва да си имаме защита. Ако искате, заповядайте, ще има курсове за самозащита. И това са предимно курсове от мои случки на улицата, как аз съм се предпазил, а не някакви от интернет и от YouTube. Това са чужди ситуации. Аз ще ви разкажа за моите, как аз съм оцелял и как с кои тренировки са ми помогнали да оцелея до този запис в момента. И ние сме в момента всеки резултат от своите предишни мисли. И за да оцеляваш по-нататък, трябва да си помислиш в този момент какво ще правиш, нали, за следващия. И можеш да излезеш на улицата и да направиш така. Човека застана пред тебе, има някакъв психически проблем и ти да кажеш, ако направиш така, и той вече няма за какво да му говориш, той боя тръгне. Ти стартираш една ситуация, която не е добре. Ако му говориш така с отворено лице, чакай се. Спокойно. Нищо да издавам сега някои тайни. Това ще бъде за курса. Заповядайте в Солидарен център Варна. Но, ако искате да се биете с някой, тръгвайте си умрути. Тогава получаваш само лоши работи. Като си отвориш ръцете, получаваш целия свят. Ето, връзки навсякъде. Но затвориш ли ръцете,
ти си свил черупката и можеш да се биеш и тебе да те бият. И да бият и някой твой приятел около тебе или приятелка. Това е много лош сигнал. Ако играете, нали сте се разбрали с някой да си правите юмручен бой, да. Но направиш си така на улицата, или искаш да плашиш, значи някой те оплаши, и ти да предадеш тая енергия. Това е плашенето. Това правят нашите скъпи мутри. Здравейте, мутри. Те повечето от тях са кучета. Кучета на някой. Пазачи. И така. Приятен ден и весело бъдеще.